Хора, познайте какво ям. Лютеница със сирен. Садниче с въстъчено масло. Дори не си близо. Добре. Супа. Не. Ябълка. Няма да познаеш. Ще видиш на типа. Киви. Ще те убия. Портокал. Мандаринки. Млъкни! Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започвам, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Също така може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И не забравяйте, че може да използвате промокодовете HEX19 за 10% отстъпка на GRIOTOZONE.BG и промокодът HEX за отстъпка в 10.BG. Освен това, днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay и може би ще стана полицай. И още нещо изненадващо, ще има втори стрим, който ще започне от 23.00 или малко по-рано, защото днес ще се проведе така очакваният аукцион на коли. А сега, приятно гледане! Айде влак да направим, искаш ли? Какъв ще направим влак? Добре, искаш влака стрела. Не, стар влак, стар влак, правим стар влак. Не мога да направя стар влак. Можеш от Хари Потър стар влак. Брат, не, няма да се получи, моля те. Ще се получи, повярвай ми. Вземи бяло и червено, брат, не. Така. Бяло и червено. Добре, правим влака стрела. Стой. Е така, преди си. Чакай, искам релсите да направя. Стой, не бързай. Не бързай, само ще искам релсите. Само ще го дигна, където да е влака. При го някъде във въздуха да се релсите. Да. Добре, ето такова. На къде ще сочи, чакай. Къде ще стъпи от едната страна и къде ще стъпи от другата? Той да го направя достатъчно широк. Ами ето тук някъде. Окей. Играта ми умира между другите, не знам защо. Идеално. Той бързо да направя релсите, защото знам, че ти не можеш да запълваш. Сега някой с стар влак ще ни... Да не ти отнема. Как ще ни бие, бе, брат, ти стара влак? Какво казваш? Казвам, че после ще трябва малко помощ да ми покажеш. Да, споко. Аз съм почти готов. Няма лошо да си готов. То по средата има дърво, нали? Чакай. Да, ама защо направим такъв материал, релсите? Ми откъде да знам. Стъкло ще ми трябва. Вътре ще правим ли интериори или? Ми не знам дали ще стигнем. Чакай, през колко го правя? През 3 блока. 1, 2. Да, тук много трудно ще го направя. Чакай, 1, 2, 3. Оп, ето тук. 1, 2. Добре. Добре, горе-долу преницата е готова. Идеално. Сега тук правя една червена. Този материал не мога да ползвам, трябва ми червено да се. Червено. Вземи такова. Бетон, червен бетон. Да не е вълна. Няма как да ми използваш вълна за влак, моля ти се. Добре. Ето тук е един влак. Направих релсите. Идеално. Опитай се да запълниш влака малко. Добре. Ей така, просто на червената и под червената линия. Да, прави ти другото. Аз ще го направя назад. Един вагон ще направим отделен, за да не е само едно. Всъщност то няма да има място май. Ще направим два вагона просто. Ето така. И ето интериор ще дава история. Оп. Като история ще завършва в нищото. Не ме ли чуваш? Чувам те, чакай, говоря просто. Да, но... Оп. Аз говоря нещо. О, не. Ето така. Тази мина до края я дърпам. Ела да запълниш ето тук там. Стой. Нали знаеш, че влака трябва да докосне обаче отдолу релсите? Да бе, спокойно. Искаш да го правим магнитен влак, нали ги знаеш тия? Ми... Знам ги, обаче как ще се получи, не знам. Може би няма да разберат хората, не знам. Да, по-добре не. Така, готов съм. Аз запълвам стъклата. Ще направя интериора. Не, по-добре ако искаш ти интериора, защото аз по-бързо запълвам. Окей, стой само да направим друго нещо.
Той ще стане много-много модерен влак. Проблема е, че... дали хората ще го разберат, че това е влака стрела. Не ще го разберат. Надявам се. Ето тук да ще ти направя място да можеш да влизаш. После го запълни. Да, окей. Така. Прати, обаче изглежда много яко. Мен ме кефи лично. Да, да. Харесва ми. Изчистено е, модерно е. Само се надявам хората да го оценят, разбира се, защото... Това е главният проблем тук. Опа. Тук само да погледна как беше. Добре. Ето така. Ай, стъклото обаче не съм го оцелил. Нищо разрушило на бързо. Чакай, чакай. Как така не съм го оцелил? What? Аха, разбрах защо. Стой бе, брат, там дето слагаш грани на стъкло. Помагаш ми. Така. Прави интериора. Това... По-долу гумите, кой ще ги направи? Гумите ли после там? Ми ти ги прави. Така. Как да ги направя, брат? Ами... Ти искаш ли така да бъде? Стой. Е, така ще бъдат. Няма как да ги направя друга. Добре. Само да ти кажа, че ще ни трябват врати железни или обикновени врати да сложа? Обикновени май. Железни. Добре. То ще ми позволи ли обаче железна врата да сложа? Я да видим, защото... Да. Позволява окей. Как да го отворя? Дръжката. Стой. О, счупи. Тя не работи. Лад, добре, после ще я поставим. Стой. Така. Гледай сам. Ето едно седло, примерно. Брат, какви са тия седла, бе? Не, бе! Абе, гледай как се прави това, бе. Мале, какви ги поставяш? Стой. Прави нещо друго, прави нещо друго, моля ти се. Не, това тука не. Тука не си ги оцелил. Оп. Така. Са, айтем фреймовете не мога да ги поставя, нали, защото... А, мога всъщност, окей. Отивам в задния вагон, как да отида? Там не прави, няма смисъл, имаме 30 секунди, ще се провали, не прави. Добре, шофьорите как ще ги направим? Мръдни се! Добре. Давай. Направих седалките, давай да слагаме вратата и да затваряме. Стой. Дръжка. Врата. И... Може да сложиш... Нещо, така, пред май, което да свети, не знам, окей. Okay. Добре, добре. Да видим. Една хапка за щастие. Я да видим. Това мина за лята със слава ли трябва да бъде? Не знам. Едно ужасно, така. Второ. Което това... е... Става. Прилично. Това е... Това е ужасно. Не много, много ужасно. Какво е това? Бебе влакче. Да, детско влакче. Следва... Вау. Погледни го, бе, брат. Вагон? Да. Ама... Много странни гуми има. Това трябва да е влакче на ужасите. Половината минаха хора, все още не сме забелязали яко. И все още е така. Ето това е яко. Да, това го признавам. Ето това има някакъв шанс да ни бие, ама това е само пак, това не е влак. Ето го и нашият. Влака стрела. Някой ни написа Legendary. Еха. Това какво? Бус. Странно. Не. Виж го отпреде, бе, брат. Какво не е? Ужасно е. Лицето му, ужас. Мачкай! Колко? 102 точки! Уху! Браво, монстъре! И... Искаш ли да направим ламо от Fortnite? Чакай да видя цветовете. Аз няма идея как става. Сега ще ти пратя. Стой. Ми ти ще го правиш. Аре бе, брат.
Чакай. Виж, брат, защо, е тая лама прави. Може и да не е от Fortnite. Стой, аз я почвам. Виж, е така ще почвам. Добре, давай. Хора, правиме лама от Fortnite. Тъй като не знам цветовете толкова добре, съм си включил ето тази ужасна картина, която виждате на екрана в момента. То дори тази лама е грозна, но ние ще пресъздадем нея. Така. Монстре, какво правиш? Главата и почвам, това е задната част на главата. Чакай, какво? Това е задната част. Сетих се, да. Това е ухото. Това е ухото. Да, знам, че е ухото. Добре, чакай ли къде е седлото? Трябва ми вълна за седлото. Как я вълна, ето. Така. Стой, тук е и устата. Само да ти кажа... Чакай, защо там е устата? Юздата! Юздата! Често ти кажа, аз ще го направя по-добре, ако не гледам от картинката, защото тая картина човек е ужасна направо. Аре да не гледаме от начин. Така. Ето това, така да. Това да е. Идеално. Виж, направи формата много по-добре, отколкото е на картината, защото това е буквално най-щупената лама, която успях да намеря. Но трябваше да ми е по-голяма картината и поради това. Съжаляваме, че не знаем как изглежда. Аз знам как изглежда, проблема е, че знаеш колко трудно пресъздавам неща. Ухото според мен е по-добре да го оголемим. Ето така да речем. Чакай, аз ще направя ухото. Аз искам ухото, остави го. Окей, да. Така. Аз ще очертаваш черно, така изглежда винаги по-добре. Ухото искам аз, защото ето такова бяло ще добавя, което е сняг. Само че си мисля за ето така. Какво ще кажеш? Чудно. Ще очертаваме, окей. И сега от тук право надолу тялото, защото е като камък. Аз го правя назад. Окей. Ето от тук някъде ще започва синьото. Ще използвам синьото от устата. Не, всъщност малко по-нагоре. Ето така. 4 синьо. Ще ми трябва и 2 лилаво. За накрая. И готово. Сега трябва само да го запълним. Опаля, идеално. Поне знаем, че всеки ще се сети. Ама... Може би някой друг ще е направил същата лама. Не, нашата вариш колко по-як изглежда от всичко, което може да се сети като лама от Fortnite. Така е. Честно казано, то нали, всеки може да направи едно и също нещо, въпросът е това как ще го направи. Да. Добре. Седлото ме кефи. Чакай, ти сръбчета ли го правиш? Да, сръбчета. Тук сега и правя крачетата. Оп. Синьо. Накрая лилаво. И черно. Добре. Прекрасно. Всъщност това синьо ще го съкратя, за да е два пъти черното. Тук ще сложа малко тъмно лилаво, стой, виж. Okay. Ето тук където са и тия. Малко на рандом места тъмно лилаво. Чакай само да видя три блока от това. 1, 2, 3, ето така. Добре. Да довършим и този крак. Мале, мисля, че направих краката много яки. Я да видя какво става. Доста добре. Само, че това тук си мисля, че трябва да бъде изместено с едно насам, че нещо не ме кефи. Ето така, сега ще го оправим набързо. Да, ето така е по-добре. Браво, монстре! Супер! Малко я направи прегърбена обаче. Ама тя е така? Виж, да, обаче май трябва да измъкнем малко това. Стой, искаш ли да го смъкнем надолу? Кое? Еми да има по-голям врат. Имаме време, една минута. Добре, смъквай. Да измъкнем врата малко по-надолу. Ето така да речем. Давай. Аз не знам как да го смъкна точно, в смисъл. Ето бе, аз го направих, само това смени. Кое да сменя бе, брат? Ела да направиш седлото пак.
Чакай. Ще го направи. Стой. Ето така да речем. Е, тук ще го смъкна с едно. Още, още. Ето така. Не мисля, че така е добре. Добре. Ма не, не, ето. Така изглежда много права. Така. Ето така. Да. Ей, опашчицата трябва да и направим. Те, няма и опашка, май. Има някаква опашка, рунта. Ще направя така ли, мама? Стой, стой. Е така. Е така, съм да завърша с това розово. Две розови, е така, перфектно. Давай, давай, давай. А! Ето. Майко! Стана брутално яка човек. Я да надникнем преди да завършим, да видим останалите какво са направили. Аз ще отида тук да видя. Това е бяла лама, някаква. А, има някакъв човек, дето не е направил нищо или просто няма хората, не знам. Тук няма нищо и натам съответно пак. Тук е фул лед, някой е направил нещо отстрани. Така, това не е лама, в никакъв случай. Кво е? Я да видим. Бяла лама. Устата е отвратителна, останалото е яко. Това е полузядена лама и това е кръвта, да ти изтича от вътрешността. Съгласен. Това толкова ми лаги, не мога. Летяща лама. Рада ще правите плоско лицето, това мяза на живот. Мале, това е отвратително. Ужас, ужас. Куче! Бау, бау! Той се рей пикае. Ил, ил. Ето още една от Fortnite. Това съблезъм тигър. Съблезъна лава, дето е обхапана от паяк. Ай, много яка лама. Да, определено тази е много яка. Ето я, и нашата. Ох, мале, така ми забива, буквално нищо не сме направили, просто един пиксел арт. Куче? Ма то си е! Уат, спечелихме! Сериозно? С една точка пред втория! Брат, колко ли тъжно му е станало! Уау, хора, от доста време не бяхме правили две поредни победи. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към канала на Монстъра и към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!